Аз ти предлагам към една тема, която изненада мнозина. Това е една любопитна новина, защото боец с възглавници вече напуска спалнята и се пренася на ринга. През седмицата се проведе първи официален турнир по бой с възглавници. Това беше в щата Флорида. Така че всички деца, които вкъщи чупят, недейте, вървете в залата и си там хабете енергията, пък може да станете и шампиони някой ден. Тук виждаме състезателки, но има и... Виждам, че няма забранени удари по главата, през... по тялото. Да. Това е, разбира се, една новина, която представяме на нашите зрители с намигване и...